hope you fall down and down. Не, какво беше? Забравя. Или да ви снимам двете? Хайде, бягате ви, Лили. Иначе само ти. Хайде, още погледна очано като това. О, сладко. Широко. Лили, широко. Сигурно. Боли? Мивчица. Не ги напред. Чакайте, аз ще дойда. Има някакво слънце, но... Хай, значи не можеш да ми помогнеш. Що толкова? Така, идеално, стойте. Може да прибег тази физиономия на бичи. Може да прибег пак. Абе, чакай, бе се да се сложи. Стойте малко. Не, моля те. Охо. Екстра. Чакай. Кажи ми, Или застани до нея. Добре, аз ще да погледна. Едва ли ги е пратил, защото още вчера нощ разпитваше хора за имейли. Не, всички сме пети. Да, смисъл, ние в 8 клас. Добре чувство. Пуска. Какво правите в момента? Ами, тя иска да ме снима. Високомерно. Ето това е за да го правите паралелно, той се жертва. Да, точно така. Ще направя една супер яка. Ама не ми пука на кой се пълне. Я да направя цялата маса, снимай всяките хора. Дигни поглед. Извинявай, това беше моя ироничен глас. Миша. Къде е? Супер сладките снимки. Абе, да сте виждали чувайте Савич. Не, те ваши отбети, това се смешно. Яна? Теди? Кой иска да чуеш? Чакай. Веси, до... Иви? Не. Защо? Ама усмихни се. Усмихних се. Кажи шанс, брат. Шанс, брат? Иви, кажи шанс, брат. Няма да казвам шанс, брат. Да. Лизи? Тя излезе много яка. Калина? Ама си са некато купка, като е така. Искам нести. Какво ще помагаш то? Що бе? Но това са и последните ни в колежа. Еми така. Не, свършвам. Нищо не виждам. Ти ли си Има 12 клас? слънце. Тъсте за хилите, братя. Мога да снимам и си в група. Не мога, нямам една секунда време. Дали ще стане? Да, е втори дубъл. Калинки е погледче. Да, е добре. Чакайте, да ви хвана и сенките, давайте пак. Застани зад него, бе. Сега вие сте малко така... Не мога! Къде си? Стой така! Искам да ги видя тия снимки. Просто не мога. Радвай се, че поне не прави крипи фотошоп на OTP-то си. Походила! Ми е приятно. И си хвърли това. Няма Сашо снимки. Ами, имам един. Очаквам. Калинка. Бележи, че ти днес си изключително дебело облечен. Не съм с дебели. Макар не е. Кухигай, обърни се. Погледче. Виктон на... О, хора, ще отивам да взема чай. Да. Чао, хора. Ще отговори някакси. Пред на тия неща поетика. Наведи се още, де. Тъй. Хубава си ел. И ти да го изхвърли. Не. Аре бе, по пътя ти е. Погледче. Хора. Изглежда нещата сега.